Ето парт 2 изтрих видеото. Ето тук. Ето тук, да, ви покажа сега. Ето. Има камери и ще покажа вътрешното и така. Ето. Сега да покажа тук. Тук няма нищо. Ето. Така. Ето. Ето. После тук няма нищо. Има всъщност много стъкла, много неща. Ето. Тук. Ето тук. Ай сега да внимавам тук. Малкичко. Ето. Ето. Ето сега да покажа тук. Ето. Тук малко не се вижда тук. Ето после тук. Ето. Тук. Виждахте, ето. И там. Ето тук. После се вижда. Ето. Те са тук. Ето. Затвори парт 3. Ето и геймшоп. Като приключиш видеото, може да те помоля нещо? Да. Ето. Сега да ви кажа нещо. Ето. От мен Тонкус. Довиждане. Искам много лайки. Искам поне 50 лайкове искам. Айде, довиждане. Чао!